Правя това видео, за да коментирам коментарите на едно предишно мое видео. Това е безмислена дейност, понеже ние българите имаме една както суперсила, така и проклятие. Всеки сам си преценя. А, Това ни умение може да ни спаси, но същото е и проклятие да не приеме градивна критика от срещната страна, която да ни предотврати да спъваме. От 47 коментара, общото има два, които имат някаква стойност, някаква мисъл. На The Stone и тук надолу мисля, че е този. Доста подробен и смислен отговор. Така. Абе, ти едно изречение не можеш да вържеш, за икономика говориш. 99% от хората в интернет говорят на ти, фамилиарничейки. Въпросът е на възпитание да се обръщате към непознатите на вие. Това е учтива форма. Така, господин Емил Боев, как по друг начин да се научите да говорите пред публика? Участвал съм на малки лекции, на конференция, изнасял съм теми на тематика, т.е. изнасял съм лекции на тематика, която разбирам и за икономика говориш. Човек не спира да се учи дори след училище. В учебника по география има основата на икономиката. Тежка индустрия, лека индустрия, услуги, хранително-вкусова, текстилна и така нататък. Така положена икономиката би била идейна за австралийската школа. Има две основни системи. Австралийската и кейнсианската. Първата се базира на това да има свободна търговия, да има по-малка намеса на държавата и парите да са обезпечени с нещо твърдо, нещо трудно, което трудно може да се произведе. Нали? През годините това е било златото. Сега ще видим дали ще е биткоина, нали, с Тръмп на власт. Но така другата система, кейнсианската, се базира на това, че държавата може да се намесва в икономиката, че фиатните пари, цената им може да се контролира чрез вдигане на лихвени проценти, така кредита става по-скъп и по-малко хора биха взимали. И така, едната е либертарианска система, демократична, другата е феодална, централизирана и много хора си смесват това, което казват и това, което правят, извършват различни неща. Казват, че са за свобода, демокрация, нали, свободен пазар, но реално действат централизирано. Човек не е хубаво да спира да се образова. И аз реално в предишното видео това споделям. Не съм споделил кой знае каква критика, а само препоръчвам няколко книги. Така, господин Велев, ако няма реална икономика, какъв биткоин, какви 5 лева, целта на парите е само да се разменят. Нали, друго за това, че културно-историческото наследство няма стойност. Така е, съгласен съм с вас, културно-историческото наследство има стойност, но, както е писал по-долу, кой знае Хан Аспарук и кой знае Да Винчи и Афиловата кула. Така е, един
културно-исторически обект е необходимо да има маркетинг. Необходимо е да има екосистема, както са били стоте туристически обекта в България, нали, в която те подканва да посетиш още и още. Подканва да посетите още и още. И като цяло самостоятелен обект трудно може да събере вниманието на целия свят. Нали, необходима е цялостна маркетинг стратегия и мисъл да се вложи, така че да привлече хора. И това може да стане както чрез по-добра икономика, нали, изведнъж хората да идват тук заради икономиката, но да видят, че има място за туризъм. Балнеолечебният туризъм също може да е нещо, което да привлича туристи и като бонус да има културно-историческо наследство. Аз като цяло съм качил едно видео за Ивелин Михайлов и исторически парк и не съм споделил кой знае кой знае какъв хейт. Само споделям градивна критика, нали, да прочете няколко книги. Така. Това беше един от смислените коментари. Колко ви платиха за това? 0. Никой не ми е платил. Качвам видеята безплатно. И кой беше? Така съм. Тома Велев, програмист, магистър софтуерен инженер. Имам няколко лични проекта, приложения. Изнасял съм няколко лекции. Така. Добре го анализира, а за твоите постижения така и нямам огромна финансова империя. Но също и няма хора, които да ме критикуват, че съм или да твърдат, че съм ги измамил. Като цяло в това видео се опитвам да дам градивна критика, да прочете няколко книги. Дори това ли е хейт? За вас това ли е хейт? Препоръката на няколко книги. Не съм дал афилиейт линкове, както другите ютубъри. Не препоръчвам да купите биткоин, а да прочетете за него. Потърсете в Google и ако знаете английски, ще може да ги прочетете. Ако добавите PDF в търсенето, няколко от книгите ги има налични. Също така може да поискате от ChatGPT да ви направи резюме, а най-добре е да ги намерите и да ги прочетете. Дори това ли се възприема вече като хейт. Една градивна критика и препоръка да се прочетат няколко книги. Така. В България законните пари са лева. И така. Ящите си виртуалните пари. Това е, че биткоинът е на компютъри по целия свят и от него се интересуват и американци. Путин го спомена в една лекция. Всички няколко големи компании започват да се интересуват от него. Нали, говорят го. Дори шефа на BlackRock спомена, че нещо. Има няколко етапа на осъзнаване какво е биткоин. Първо, хората смятат, че е спекула. Някъде тук имаше. Когато само просто ви мине през очите, най-лесният начин е да го възприемете като спекула. Но зад него стои супер много философия, която може да се научи от
суверенния индивид, от биткоин стандарта, от парите на бъдещето и от още няколко други, също и от лекции в YouTube. И аз ги препоръчвам без да печеля нищо от това. Качвам това видео напълно безплатно. Така. Дали ще приключи някой ден, след като в момента дори сина на Тръмп има биткоин, след като има сенатори, които подготвят Америка да го приеме като част от суверенния си фонд. Въпросът е да мислите дългосрочно и дълновидно и първо да се образовате. Така, първото изречение. Абсолютно не съм казал нищо, кой знае колко лошо, а само препоръчвам да се прочитат няколко книги. Това е. Така и ние не сме съдии, но Ивелин Михайлов тръгва да става политик. Всеки, който иска да управлява държавните пари, трябва да е готов за критика. Чуя се как работи света, икономиката, ликвидността преди да се появи биткоин. Както съм качил в едно предишно видео, биткоин е инструмент за осъзнаване. В стандарта биткоин има чак накрая започва да се споменава за биткоин. В началото на всяка смислена книга има историята на парите. Какво се е използвало за пари. Различни морски ръковини, камъчета, злато, чак по-напред в развитието хартийки, които в началото са били обезпечени с злато. Но в последствие са започнали да се инфлират. Парите са обществен договор, че има някаква екселска таблица, някаква база данни, кой колко притежава. Това са парите. Това са един обществен договор. И само човек, който помни 5 секунди, може да осъзнае, че този обществен договор не е нарушен. Имайте 5 години назад. От близката кафе-машина вече едно кафе не е 40, ами 80 стотинки. Паничката не е 1,20 лв, ами 2,20 лв. Сиренето беше 10 лева преди 5 години, в момента е 17, 18, 20. Така. Вящи си виртуални пари. Така. Така, гледайте това видео по 2. Но добавена стойност ли е препоръката да се прочитат книги? Вече всичко ли трябва да е 5 секунди? Айде! Това е част от TikTok поколението и иска нещата веднага и затова препоръчвам книги. Те имат нужда от време да се прочитат, да се вникне в това, което е написано. Нали, също и е необходимо да се вникне в нещата, които някой казва, а не как ги казва, и също какво прави, а не какво казва, защото има разлика. Вие каква титла имате?
Ами аз съм софтуерен инженер, както казах, магистър. Биткоин е програмен код, софтуер и зад него стои супер много философия, която може да се осъзнае, стига човек да преглътне егото си. Така, юзър DC. Само човек, който е отделил 10 часа, по-малко от 10 часа за да научи какво представляват парите и биткоина, само той може да твърди, че биткоин е спекулативна търговия и хазарт. Това, че биткоинът се използва както се използва старата, не значи, че не позволява всеки индивид да притежава частния си ключ, да притежава паролата, чрез която да движи реда в екселската таблица. Суверенният индивид, прочетете го. В биткоина е заложено публично-частната криптография, която публичният адрес може да е публикува, може да се публикува и това е реда в екселската таблица, но само този, който притежава частния ключ, може да премести записа, може да премести числото, което е там. В предишни видеа също съм споменавал как алгоритмите, които са в биткоин, могат да направят изборна система, която да не може да се променя, която да може да се верифицира от всеки гласувал чрез изпечатване на един QR код. Просто има супер много алгоритми, които са приложими не само за блокчейн и база данни с пари, ами и за много други неща. И дори много от тях, включително и системата за гласуване, не е необходимо задължително софтуерът да се изпълнява на много места, да е децентрализиран, след като може резултата от операциите, както вота, ако разпечатва един QR код, реално тогава се получава децентрализираност на данните и верифициране на данните чрез него. Просто има алгоритми, които са приложими за всякакви други неща, не само за база данни с пари. Може би малко хора, особено тръгнали да стават политици, биха били отворени към това всеки човек, всеки сам да може да управлява финансите си и да няма начин централизирано да се увеличат количеството пари, без това да е свързано с налагане на данъци или конфискация. Чрез биткоина трябва да се обиколят всички, които притежават и насилствено да бъдат принудени да си дадат частните ключове, което ще е равносилно на диктат и революция. И учете малко история. Преди 100-110 години, след Първата световна война, германската икономика хиперинфлира. Това създава обстановка, среда, в която се пораждат националистическите идеи. Така идва Хитлер и по някакъв начин това, че финансите не са обезпечени с нещо, което може трудно да се извърши физически, е създало световните войни. И точно за това е ценен биткоин, защото той трудно се изкопава. Трябва да работите, за да го получите, чрез изкопаване, чрез тези математически операции или чрез работа и да получите от някой друг срещу извършена работа. Като гледам в каква панелка си, още по BDS. Господин Светлин Василев
мястото, където живеете ли е определящо колко знаете. Това да притежавате скъпи неща, да живеете в палат, е предпоставка за увеличаване на егото. И не е алтруистично. Отделно, че не съм в панелка, но както и да е. Само човек, който си помпи егото, тръгва да живее в палати. Така. И това е другия смислен и дълъг и задълбочен отговор, с който в преобладаващата част съм съгласен. Но така е. Необходимо е по-дълбоко замислене за нещата, кое е решение, кое не е. И ево за този по-смислен и дълбок отговор. Не съм съгласен с всичко, но няма да навлизам в подробности. Така има начин да се плати кафето чрез Lightning Network. И Lightning Network позволява някакъв вид анонимност, но така. Още като те видяха въпроса и си викам, господин Румен Димов, човек е необходимо, както в училище, да обръща внимание на това, което се преподава, но също така и след като завърши училище да продължава да се образова. И това, че нямам икономическа титла, не ми намалява образованието. Само човек, който има твърдо изградено мнение, може да се нарича чекиджия. Само човек, който не търси и не се развива и е закостенял в мнението си. Така някой трябва да ги вземе от някъде тези 100 милиарда. Така предполагам, дори и за банките не е съвсем елементарно да ги създадат тия 100 милиарда. Необходимо е все пак да има някакво взаимодействие между държава, между централни банки и равно държавният дълг на Америка в момента е трилиони, не милиарди, трилиони. И вероятно има и подкупени лица там, много корупция, взаимодействат се много системи, но самото им създаване е въпрос на взаимодействие между някакви лица, а не физическо изкопаване. Не е нужна физическа сила, а само разбиране между хората на някакви там позиции, за да се създадат. Банките нямат кирки, нямат изчислителни машини, които да изкопаят златото, и това го пише в книгите, които препоръчвам. Препоръчвам биткоин стандарта, за да узнаете трудността на създаване на парите. На такива, които не възприемат различна гледна точка, господин Саво Додов, аз им викам Чикиджи, майко мила, много си прост, нищо не разбираш. Господин Тончо Димитров, точно човек, който няма някакъв аргумент, започва да обижда и да отхвърля. Това е най-явният пример за липса на аргумент. Или пък какво
какво вие сте направили или така нататък. Нали, това е фингърпойнтване, нали, сочене с пръст, whataboutism, нали, това е друг термин. Вместо да отговорите, вместо да приемете градивна критика, в момента споделям градивна критика, сочите с пръст, казвате за нещо друго. Така, това е най-явен начин, най-явно показателно, това си е показателно, че не възприемате градивна критика. Аз пожелавам на исторически парк да стане един от там 101-я туристически обект. Дано България се прочуе и нали, това да има принос и Велин, но за целта е необходимо малко по-международно мислене, малко по-глобално. Това, което съм искал да кажа като заглавието е нали, точно това, което започнах. Нали. Не започвате игра шах, като не знаете коя фигура как се мести. Икономиката се базира на австралийската школа и на кейнсианската, нали, на лесните за създаване пари и на парите, които имат все пак нещо, което физически трябва да се извърши, да се изкопае от земята. Това е борбата между демократичния, свободния пазар и централизирания и социалистически. И точно, макар и да нямам икономическо образование, съм се опитвал да се образовам и това препоръчвам чрез биткоин книгите. Както спомнах, те са инструмент за осъзнаване как работи света. И само финално добавям 2 цента относно маркетинг, виждането над цялата работа. В маркетинга се учи, че първо се проучва пазара. Нали, вижда се кой би имал интерес от даден продукт или услуга. След това се създава минимално ценностен продукт, minimal viable product, и се изпробва кой би бил готов да даде пари реално, а не просто да проявява интерес. И чак след това, като се валидира пазара, се събират пари, се организира юридическа единица, разпределят се дейностите, отговорностите, нали, канализира се еднакви неща, ако могат да се автоматизират, да се забързат, така че по-бързо да се създава продукт. Това е моето обобщение. Исторически парк е в най-добрия случай един стартап, голям стартап. И така, успех на всички да преглътнат егото си и да отделят време, не само 15 секунди, и